Здравейте всички, аз съм Готка 47 от Върха с TV и днес искам да направя клипче за един проблем, който имам с YouTube. Значи, преди няколко дена решиха да скапят коментарите още повече. Значи, ако преди ползвате YouTube и влезнете в YouTube на коментарите Inbox, ще видите това. Някой тук ме е писал, някой ви остави коментар на това видео, някой ви остави коментар на това видео, нали може да цъкнете тук. Тая игра е, цъкам от спрямо очаете, само да спрям това. И по принцип коментар е защо е така отдолу. И... ай къде коментаря, може да му дадете реплай, само че в момента... В момента не мога да дам реплай, what the f... Ковчето за реплай го няма. Мога да дам реплай тука. Нека да правим един експеримент, мога да дам реплай. You're not allowed to comment on this post. What the fuck? What the fuck, YouTube? Това се е мой клип, защо не мога... Защо не мога да оставя шибан коментар на този пост? Защо не мога да отговоря на хората? What the fuck? Другото нещо е, че... YouTube решиха да интегрират... шибане Google Plus с коментарите, което е голям проблем, защото вече коментарите не излизат тука. Коментарите ми ще излизат тука по този начин. Някой е шернал видеото ти, някой е шернал канала, имаме ли коментари? Някой ми е коментирал видеото, цъкаме тук. Коментараме тука. Има ли някъде къде да отговоря на този коментар, копче? Може ми тук. Mute post, report abuse, mute topic. Вилпост, вилпост. И трябва да му отговоря тук? Или какво? Only visible on YouTube. What? В смисъл, какво подявалите с... Аз в момента, аз съм объркан. Може би аз нещо не разбирам YouTube. Аз нещо не разбирам. Какъв беше проблем, ще бъдем коментарите сега тука. Просто си оставях един таб отворен, всеки ден рефрешвам таба. И гледай дали имам нови коментари, може да отговарям супер лесно на коментарите. Въпреки, че дори тук ни излизаха всички коментари и това беше проблем. За мен, защото аз лично много обичам да чета коментарите, които хората ми оставят и да отговарям на абсолютно всички въпроси, които нали някой ми зададе. Това е проблем, YouTube. Why? Е това! Most comment notification will be delivered by Google Plus and not your inbox. Fuck you! Сега трябва да гледам от тук или да влизам просто през Google Plus. И... Защо го правите, подявалите? So... Holy shit, бе! Половината реплай копчета ги няма. Всъщност не виждам въобще реплай копчета. Имам моят реплай на себе си, на транзлейт на този коментар. So... What the fuck? Значи... Това е проблем за мен, защото аз по принцип... Нали, както казах, много обичам да комуникирам с хората, които ме гледат. Затова стримвам, затова гледам да чета абсолютно всички коментари, да отговарям на всички имейли, да отговарям на всички въпроси. Обаче в момента YouTube буквално ме съебава и прави живота ми по-труден. Защо? Защо ми го прочинеш? Кое е това? Някои коментари са скрити, защото може би са спам. Give that that. Нека правим, че това е спам. Голяма работа. Не бих го изтрил аз. Бла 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 бла, Вайперки се писал коментар, че тъгу накрая има give the art type. Ху, добре, двата коментара са макнати като спам. Как да ги добре? Мога ли да добра така? Мога ли да... Какво прави това? Това прави, това напраща до профила на топич. Мога ли да даме това копче? Мога ли да добре? Мога ли да добра коментарите YouTube? YouTube, бе, коментарите! Все още не са одобрени. What the fuck? So, надявам се скоро да оправим нашия сайт, който в момента изглежда така. Но вземем, че изглежда по-добре, поверете ми. И най-вероятно ще послам видеото там и ще се надявам, че на хората, които им се занимава, ще влизат в сайта и ще остават коментари там, защото поне там аз мога да отговарям на всички коментари и да чета всички коментари, които ми оставят. Защото явно YouTube
Не знам, не знам, просто нямам думи. Последните, последните апдейти просто скапват самия сайт все повече и повече и повече и повече и повече и правят. Просто завират Google Plus в лицето ви и ви принуждават да използвате Google Plus. Аз даже не знам как да използвам Google Plus. Плюс, Google. Това е шибане ми Google Plus, който е направен за това. За сайта го направих просто защото YouTube ме принуди. Всичко, what the fuck, creepy as fuck. И тук просто всичките ми видеота са поснати, никой не е дал плюсове, никой не е оставил коментари, никой най-вероятно не влиза в шибане Google Plus. Аз не ползвам Google Plus, защо ме Google Plus, има Facebook за тази работа. Аз предпочитам шибане Facebook, тук просто ми се появят някакви кучета. What the fuck, защо съм принуден да използвам нещо, което не искам, защо съм принуден да... Да чета YouTube коментарите си през друг сайт, който няма нищо общо. Това е следно да ми кажеш, че... И да спроверявам имейла през Facebook или... What the fuck, аз нямам думи. Заставете коментари, вие какво мислите за тези нови коментари? Смисъл, това обърква супер много неща. Прибираш симпо. Влизам в YouTube. Влизам в Inbox. Чета кой ми е писал коментар. Штракам. И въпреки, че не знаха всички коментари, нали, поне някой на по-стар видеото излизаха, можеше да отговоря, ако ми задават въпроси по видеото. Сега в момента живота ми ще стане много по-труден. Оставете коментар. Какво мислите за това смотан апдейт? Ако ме питате нещо, имате преди, че може да не ми отговоря. Не защото не искам, а защото сайта не ми дава. Това беше всичко от мен и... Fuck Google+.